да бликне в тебе извор на живот, не спиращ, като песенна птица и слънчево зазоряване без залез. Когато думите проникват все по-дълбоко в сърцето, дълбока и красива се налива в мене нежността, а светът е внезапно лумнала градина от розов цвят, вечно течащ и неумиращ. Аз вярвам в Божието обещание и танцува закачливо вечността в мен. Радост е песента на птиците, да летя мислено с тях, да усетя небето, да опозная нови светове, земи и хора, да бъда съвършено свободна. Пъстроцветна птичка пее весело на клона и сякаш като не може с мъничките си криле, с песента прегръща цялата гора и гласът й се извива чак до нозете на заспалият град. Ничия, нито аз, нито пък света притежаваме някого и нещо. В светлината на свободното човечество, от разбитите окови, животът се подновява и извира радост, очарователен полъх на блаженство. Широко отворено, сърцето пее в хармония. Пустините разцъфтяват оазиси на живот. Между две мисли, две чувства, две страсти, две думи, сладък покой, неописуема красота, любов, песен на бликаща вода и вечен мир, като непоклатима скала. Когато нямам рамки, падат похвали, страхове, вина. Прозорците на душата ми пръскат спокойна, тиха светлина. Влюбена в слънцето, късче злато, което не променя цвета си. Мека светлина изгря кълбото на незалязващия ден. Блести със собствена, неотразена светлина. Върви с високо вдигната глава, понеже си свободен. И свободата е в твоята ръка. Отвъд булото на илюзии и тъга. И знай, че една душа като факел свети в твоят път и те обгръща с ръце, чиста като белотата на снега. И в тебе е вселенската любов, огромна колкото необятните пространства, колкото света.